Киро, здравей! Много ми е приятно да те видя. Киро, в моето предаване. Да, воистина възкресе. В моето предаване. Да, воистина възкресе. В моето предаване. Да, воистина възкресе. 40 дни се поздравява по този начин, скъпи приятели, зрители и дори неприятели. Защото във времето на когато царя управляваше тая държава, това всички са го знаели. Баба ми едно време и дядо ми разправяха. След това дойде комунизма, цялата тая истина за Бога беше скрита и сега неокомунизма, или по-скоро либерал, идеологическата глобалистична система също скрива тези важни неща и тези важни истини и традиции от всеки един от вас. Но това е истината за тези, които се смятат за човеци. Най-големият революционер е Исус Христос, реално. Той прави революция срещу една сатанинска тоталитарна система, една система, която не ти дава никаква свобода, освен подчинението към системата и живи хора. Това е времето на езичеството в така наречената Римска или Мирска империя. Времената са били почти същите. Хора, които и притежават средства, финансови и голяма власт, се обявяват за живи богове, 0,5%. Една огромна част, 95% роби, една малка част от така наречени граждани, които могат да се състезават помежду си и да се трепат, за да изкарат някой лев и им създават изкуственото мислене, че могат да определят съдбата си, като гласуват. И така създава Сената, който гласуват тези, които състезават помежду си да имат възможност да гласуват, да изкарват пари, да притежават собственост. Една огромна част от роби, които никаква собственост не притежават. И горе са тези малък процент елити, патрици, които само те са хора, човеци, а останалите са се обявили за граждани, които са собственост на тази държава и така се отделят от човешката си същност. Сега се намираме в същите времена.